Какво става, хора? Как ги карате? Защото аз не я карам никак. Добре, днес съм спал по-малко 5 часа и се чувствам ужасно. Цяла нощ кашлях и мисля, че имах и температура. И да, просто се чувствам ужасно. Но това не е нищо ново, защото като цяло последните 2 седмици живота ми е в някаква такава фаза, че всеки ден се чувствам ужасно. И особено последната една седмица, наистина нещата бяха толкова зле, че бях изгубил мотивацията си за много неща, нищо не ми се правеше. Дори пропуснах тренировка 3 пъти за една седмица. Така че предполагам, може да се представите до какво положение, нали, бях стигнал. Сега съм малко по-добре от към мотивация, но просто моето ежедневие с толкова много неща, които правя, и толкова много ангажименти и проблеми, които напоследък имам, ме кара да губя мотивацията си понякога, но предполагам всеки има такива моменти, така че това е окей и аз съм свикнал от време на време с това. В момента съм на спирката и чакам автобуса за университета и разбира се закъснявам, защото просто толкова зле се чувствах сутринта, като ми звънна алармата, че реших да остана да спя още 30 минути. И не че сега ще чувствам по-добре, ама да, просто реших да спя малко повече. И докато си изготвя двете храни, закуската и това, което ще изявам в университета, докато се изкъпи, докато се оправи, нали, то мина време. И да, просто нямаше как да не закъснея. И като цяло, нещата въобще не вървят на добре за сега. Чувствам се болен, разболявам се близо една седмица. Всяка нощ кашлям, а тая нощ беше така най-стабилно. Закъснявам за университета, имам хиляди други куп проблеми и ангажименти и просто не знам какво става, хора. Положението е тежко. И се чувствам като буклук, защото не съм тренирал много често миналата седмица, смисъл пропусках тренировки. И като цяло направих нещо като дилаут. Което смятам, че, нали, от друга гледна точка е добре за мен, защото пък, нали, като се намирам в такова положение, че имам супер много ангажименти и не се чувствам и добре и се разболявам и така нататък, може би е хубаво, че дръпнах така малко назад с тренировките. Днеска се връщам обратно в фитнеса, като започвам нова тренировъчна програма, поради факта, че нямам време да тренирам толкова често през седмицата заради всички други ангажименти, но това е нещо, за което ще говоря малко по-късно през деня. Trying to find a real me, I ain't found it yet. Wake up every morning feeling like I'm guilty. Talk to God, can you hear me? Lately I'm a mess, I don't want no one to help me. Yeah, I don't want no one to help me. And if you think that I make decisions based off of what you think, then you're wrong. Can't nobody think for me, I got my own thoughts. Sometimes you don't know what you had until it's all gone. Till it's all gone. If I took the hand that was dealt me, then I would be nowhere in life. Yeah, I had to think smart. Threw away the deck and got my own cards. Long before I had the money to afford a car. I've been doing me. I've been doing me. Yeah, I've been doing me. I've been doing me. Following my dreams. Yeah, I've been doing me. I've been doing me. I've been doing me. No. No. We don't want Hello. To hear vlogs. No. He's actually gonna post it on YouTube, you know. Damn it. Like all the pictures from Stiga. Момент е 12 и съм в автобуса и се прибирам обратно към нас. Оказва се, че нямам втора лекция. Така че това да си го готвих сутринта нямаше много голям смисъл, защото може просто да си го сготвя в нас, като се прибера. И да, ще го изям като се прибера. С Виктор съм, което между другото също е българин. може би е ясно. Мисля, приличаме си българин. Италиан. Обратно в нас съм и сега ще хапна хубавия обяд, който си приготвих, което е пълнозърнеста паста с пилешко и моцарела и едно яйце, мисля, че. Да, сложих едно яйце. Много добре се получава, когато смесиш паста с пилешко и моцарела. На мен лично супер много ми харесва, така че определено го пробайте. Ще си добавя малко кетчуп, разбира се, отгоре и да, ще му се насладя. Хапнах обяда, беше доста вкусно, сега трябва да поработя върху портфолиото ми. Понеже януари месец трябва да ходя на стаж някъде и трябва да се намеря стаж до началото на декември. И това портфолио, един вид е под формата на уебсайт,
трябва да направя този уебсайт, да се свържа с различни компании, да им го пратя, да им напиша, нали, cover letter, т.е. нещо като мотивационно писмо, за да ме наемат и така нататък. И това нещо, което, нали, трябва да се занимавам в момента и трябва да отделя най-малко време за това, така че и за това ми е малко по-напрегнато последните две седмици, защото най-малко хора, от които съм вече се намериха интерншип, стаж, аз все още не съм, просто защото не съм си завършил портфолиото и не съм имал време да кандидатствам за различни компании, така че това трябва да свърша, трябва да поработя малко над това сега. След това трябва да обработя снимките от събота, понеже вчера в неделя просто нямах абсолютно никакво време за това. Трябва да работя върху портфолиото около 1 час. Мисля да легна да поспия някакси, което май няма как да стане преди фитнес, защото се чувствам ужасно, след като съм спал само 5 часа. Да, трябва да отида на фитнес, трябва да се изготвя след фитнес, трябва да уча след фитнес. Обработих снимките, качих ги и сега лягам да поспя малко, поне за 1 час, защото се чувствам наистина ужасно и не знам как ще тренирам. В противен случай, ако не легна да поспя, така че ще се видим по-късно. Както видяхте, в момента часа е 6, аз тук ще останах. Главата супер много ме цепи, повече отколкото ме цепеше преди това. Аз се надявам да се опрасля малко. И отивам на тренировка, защото нямам време. Да, си напазорен от магазина, току-що осъзнах, че нямам и много храна и нямам какво да ям след фитнес, ако не отивам да си напазорувам. И да, нека стана и се прави, че... Сега отивам да взема камил и да изчезваме към залата, защото стана никое време. Между другото, по-рано ми ще споменах, че ще правим нова тренировъчна програма, ще започнем нова тренировъчна програма. Обаче все още няма тренировъчната програма, защото... What? Do you smoke cigarettes? No, I don't smoke. What? No, I don't smoke cigarettes. What the fuck? И като цяло днес въобще нямах време да направя нова тренировъчна програма, така че въобще си нямам на идея сега какво ще правим в залата. Предполагам, ще го измисля в последствие. Но общо взето новата програма, на която ще минем, е бутащи, дърпащи крака. И това, което знам, че ще тренираме 2 дни подред. Един почиваме и повтаряме същото, защото в момента тренирам 3 дни подред, правя почивка, след тия 3 дни и повтарям. Така че общо взето ще намалим честотата на трениране през седмицата, като цяло броя тренировки, защото просто не мога да издържам по този начин с толкова много тренировки и не се получава добре нещата, като имаме предвид всички други неща, които сме на главата и колко свободно време имам. И накратко общо взето е това, но след зала предполагам ще седна и ще ви обясня повече за съответното положение, защото да, предполагам, трябва да направя. Вече съм в залата и започваме тренировката, като както казах, не знаем точно какво ще правим, но аз вече имам идея в главата си, нали, гордо какво ще измислим за напред, така че започваме с лежанка. Днес имаме бутащи и бутаща тренировка, така че започваме с лежанка. След това най-вероятно ще премираме на горна лежанка и вече оттам нататък ще го мислиме. Но нека първо направим лежанката. Какво става, хора? Имам големи топки and I'm going to smash. Oh.
Tolkien and me? Yeah. What did you get, bro? Cake. Cake? Some hot sugar. After this mad queen. I got some cocoa. Cocoa! I'm in love with you. Прибрах се в нас, изкъпах се, хапнах и сега искам да поговоря за някои неща и по-точно защо се отказвам от това да тренирам по високочастотната програма, да тренирам толкова често. Аз вече го споменах, но сега просто искам да поговорим малко по-така подробно за нещата. Ще започна първо с това, че последните две седмици като цяло ми е супер натоварено и в много дните през тези две седмици аз изпадах в някакви такива положения, в които наистина не знаех какво да правя, в смисъл чувствах се ужасно и просто не виждах изход от ситуациите и от всички проблеми, които един вид ме застигнаха и всички ангажименти, с които аз трябва да се занимавам, всички неща, които съм поел и така нататък, защото те не са малко, повярвайте ми, това, което вие виждате по клиповете, по социалните мрежи и така нататък, това сигурно е 10% от всичко друго, от всичко общо взето, което аз правя. И понякога хора просто не издържам смисъл, понякога просто се сривам психически, губя мотивация, когато не виждам изход и наистина такива моменти са много тежки за мен. Предполагам всеки един от нас има такива моменти. Но хубавото е, че аз съм човек, който бързо се мотивира обратно, бързо се справя с такива подобни ситуации и, нали, процеси от нашия живот. Така че сега съм окей, но просто искам да споделя това с вас и не искам да звучи като оплакване, аз колко работи имам да правя, вижте ме, нали, едва ли не съжалявайте ме. Не, не искам никой да ме съжалява, не искам да се оплакваме нещо от този сорт. Аз по принцип съм човек, който не обича да говори какво прави, какво има да прави, какво ще направи. Просто обичам да, нали, да си мълча и да правя това, което имам да правя и да не занимавам другите и да не се оплаквам и да не се, нали, фукам или нещо от този сорт, ако става на въпрос за нещо хубаво, просто правя това, което трябва. Но понеже възприемам като семейство, искам да споделя това с вас. Наистина на последните две седмици беше ужасно тегло. Продължава да ми е тегло, продължавам, нали, да се притеснявам за някои неща, продължавам да не мога да водя такъв начин на живот, че да се фокусирам на 100% върху тренировките, което е нещо, с което, нали, аз главно искам да се занимавам, нещо, с което аз започнах този канал и нещо, което общо взето е обвързано с този канал. Моя канал е за фитнес и така нататък, но наистина напоследък аз не мога да намеря достатъчно време да обърна, нали, на този аспект от живота ми, фитнеса. И като цяло за мен си нямам достатъчно време, нямам време да обърна достатъчно време за мен си. Леле, български ми е станало много зле. Надявам се да ме разбирате, но да, просто това е една от причините, не знам какво ми става. Точно за това е една от причините, поради които аз реших, нали, да сменя тренировъчната си програма, да не тренирам толкова често, да не тренирам на по-високо частотна програма, защото просто не виждам как това може да стане. Първите няколко седмици, първия месец и половина, когато започнах с тази тренировъчна програма, тогава ми беше добре, тогава, нали, чувствах се идеално, всичко вървеше добре, обаче последните 2-3 седмици се чувствам буквално като защото просто аз нямам време да се съсредоточа толкова много върху тренировката, постоянно съм на някъде, постоянно мислите ми са на някъде другаде и постоянно имам стрес около себе си. Наистина стреса ми е на много високи нива в момента, отделно, и пак не мога да спя добре, не знам какво става, ама е нормално, тъй като постоянно мислиш за някакви неща и проблеми и постоянно имам стрес около тебе, е нормално да не можеш да спиш. Аз дори започнах да взимам хапчета за сън и да пия, нали, магнезия в цитрат, за да мога да спя по-добре. Помага ми малко, но пак някои нощи не мога да спя как трябва. Отделно, нали, последната седмица се чувствам
леко болен, постоянно кашлям през нощта и това също ми допринася, нали, за некачествен сън и за некачествено здравословно състояние като цяло, психическо състояние също. И да, тегало е. И заради това общо взето, аз се отказвам да правя тази тренировъчна програма и преминавам нещо малко по-леко, нещо, което, нали, ще ми даде малко повече почивки през седмиците и ще мога, нали, да имам малко повече свободно време. То трудно казвам свободно време, защото няма да имам свободно време, но просто имам така повече време, за да мога да си разпределя нещата по правилния начин и да се съсредоточа върху, нали, някои други неща, колкото и да не ми се иска, защото просто в момента ми в живота има такива неща, върху които аз трябва да се съсредоточа. Не че виждам полза от тях, не че ги смятам задължителни, но не знам, може би с времето ще разбера дали има смисъл да ги правя на този етап. Правя ги заради някои определени хора, заради някои определени причини и така нататък. Не искам да навлизам в подробности, но да, още взето това е. И другото, което исках да спомена е, че последните две седмици аз не съм си смятал макросите, просто защото нямам време и нямам и мотивацията, честно ви казвам. Смисъл, нямах мотивацията да влезе в MyFitnessPal и си въвеждам нещата. Също така храната някакъв път не съм си мерил, защото просто нямам мотивацията. Исках просто да се отпусна поне от тази гледна точка и да не мисля за това и да, нали, не съм ял баш каквото си искам, но имаше дни, в които го правих. И това е причината, лицето ми може би да е толкова дебело вече и да съм си развалил формата, отделно се чувствам и по-слаб, но нормално аз като съм пропускал тренировки и като не се и наспивам добре, нормално да съм, нали, да се чувствам по-спаднал и така нататък. Както и да е, наобщо взето това, което иска да кажа. Нещата в момента при мен не са никак розови, бих казал аз, колкото и някои хора да си мислят, то радостино отиде в чужбина, живее си живота, штрах си с пръсти, прави си ключите и така нататък. Хората още не знаят какво стои зад моята личност, бих казал аз. Много малко хора го знаят. И дори хората, които смятам, че го знаят, не го знаят на 100%. То може би аз самия не знам какво става с мен на 100% смисъл. В момента съм в някаква такава фаза от живота, в която просто се чувствам като някаква каша. Смисъл, живота ми е малко като каша, което е кофти. Но това е положението. Надявам се да се оправиш, ще направя всичко възможно да се оправиш, ще си подреда нещата, както трябва, поне ще се опитам. И се надявам вие да ме подкрепите, също да продължите да ме подкрепите. И всъщност ви благодаря, нали, ще ме подкрепите във всяко едно нещо, което съм правил сега. Защото наистина това значи доста за мен. Като знам, че просто има хора, които ме гледат, които ме подкрепят, хора, които, нали, ми казват продължавай, нали, мотивираш ни. И честно, хора, казвам и някой път, си мисля, нали, в главата, как така има хора, които ми пишат, човек, в смисъл, заради теб започвам да тренирам, заради теб едва ли не живея, мотивираш ме супер много, ти си човека, нали, на който аз гледам, ти си мирил или нещо, този сорт, макар че аз не искам да съм мирил на някой, но просто си мисля за това, че някои хора виждат в мен огромна мотивация, аз понякога самия себе си не мога да намеря мотивацията за мене си. И понякога това е доста тъжно, но да. Общо взето това, което исках да кажа. Надявам се клипът да ви е харесал, да ви е бил полезен, надали. Надявам се да не съм ви саднал или разочаровал или нещо в този сорт. Просто аз смятам, че понякога всеки човек има, нали, подобни фази от живота, през които трябва да премине. Случват се с причина, вярвам аз. Така че всичко окей. Ще се видим в следващия клип, хора. Благодаря ви за гледането. Ако не сте се абонирали, направете го. И да. Peace.